началото на 9 век е размирен и несигурен период за Югоизточна Европа. Византия е постоянно подложена на натиск от страна на абасидския халифат, а възходът на Франкската империя води до пренареждане на политическата карта по средното течение на река Дунав. В тази обстановка България и Византия временно прекратяват своята конфронтация. След като наследява Кардан през 803 година, Крум обръща поглед на северозапад и, възползвайки се от разгрома на авариите от силите на Карл Велики, изпраща войски по поречието на реките Дунав и Тиса и завладява днешните източна Унгария и Трансилвания. Междувременно, в Константинопол политическите борби се редуват с военни проблеми по източната граница. Тази ситуация продължава през цялото първо десетилетие на 9 век. След като затвърждава завоеванията си на север, Крум решава да продължи политиката на своя предшественик за експанзия към Македония, където още от края на 7 век живее компактно българско население, доведено там от Кубер. Българските войски често се спускат по поречието на река Струма, а през 809 година е превзета и ключовата крепост Сердика, с което пътят към Македония е окончателно отворен. В тази ситуация византийски император Никифор I Геник решава да приключи военните действия с арабите и да организира мащабна експедиция, с която да се справи с българската заплаха. През месец май 811 година византийците започнали да съсредоточават силите си в Тракия, като за предстоящата кампания Никифор мобилизирал войски от балканските теми, както и допълнителни контингенти от малоазийските теми и столичната Тагма. Това била най-голямата армия, повеждана от византийците срещу България, като в нея взели участие и доброволчески части, които се издържали на свои разноски и търсили да се обогатят чрез плячкосване на българските земи. Според историческите извори, Никифор мобилизира повече от 60 000 души, но някои съвременни изследователи смятат, че не повече от 30 000 поемат на поход към България. В началото на юли ромеите достигнали Маркели, където били пресрещнати от пратеници на Крум, който предложил да се подпише мир между България и империята. Решен да постигне категорична победа, Никифор отхвърлил предложението и войските му преминали Стара планина в средата на юли. Крум изпратил срещу тях своята елитна редовна армия – 12 000 души, които били разбити от многочислената ромейска войска и били принудени да се изтеглят към Балкана. Втора армия от набързо организирано опълчение също била разгромена и войските на Никифор нахлули в столицата Плиска, която била подложена на огън и меч. Никифор, разказва ни Теофан Изповедник, заповядал да се избият безсловесните животни, децата кърмачета и хора от всякаква възраст, а мъртвите тела на едноплеменниците си оставил непогребани, като се грижил само за събиране на плячката. В тази ситуация Крум отправил ново предложение за мир, като междувременно прегрупирал войските си и повикал аварски наемници, за да попълни уределите си редици. Българският владетел правилно преценил, че гордият Василев ще отхвърли и това предложение и издигнал поредица от укрепления, с които преградил проходите в източна Стара планина. Научавайки, че пътят му за отстъпление и линиите му за комуникация с Тракия са отрязани, Никифор побързал да изтегли войските си от Плиска и се насочил обратно към Балкана с цел да си пробие път и да се завърне в Тракия. В нощта на 25 срещу 26 юли византийците навлезли във Върбишкия проход. Армията на Василевса вероятно е била разтеглена в 3 основни сегмента. Кавалерията оформила авангарда и лагерувала във вътрешността на прохода, следвана от императорските елитни части, гвардейското подразделение на престолонаследника Ставраки и други части на Тагмата, а най-накрая се разполагали основните войски от темите и обозът. Ромейските войски заемали изключително пресечен терен, в който връзката между отделните части на походната колона лесно можела да се прекъсне при атака. Крум събрал реорганизираната си армия и взел тайно от врага околните височини. В бързината на своето отстъпление
Ромеите подценили скоростта, с която българите можели да създадат укрепени позиции и не провели адекватно разузнаване. Крум разделил войската си около 10 000 души на ударни групи, които получили точни заповеди за атака. Междувременно, височините около пъти били осеяни с капани, ровове и дървени прегради, които да ограничат възможността за разгръщане на византийските войски. Призори, когато последният нощен караул се сменял с първия утринен, българите атакували. Силите им концентрирали своето настъпление срещу императорските части. Възползвайки се от суматохата в лагера, войските на Крум се насочили директно към шатрите на Никифор и близките до него командири. Елитните части се опитали да се организират за адекватна отбрана, но били разбити. Никифор бил убит, а главата му предадена на Крум. Престолонаследникът Ставракий успял да се измъкне тежко ранен и да избяга към Константинопол, заедно с части от кавалерията. Останалата византийска армия била постепенно изтласквана или към реката, или към заложените около пътя капани и ликвидирана. Всички загинаха там, разказва анонимната ватиканска хроника. Някои повалени с меч, други издавени в реката, трети падаха от дървените палисади, а други изгоряха в рова. Цветът на византийската войска загинал във Върбишкия проход, а мнозина от оцелелите, сред които и престолонаследникът Ставракий, умрели от раните си в следващите месеци. Поражението, което Крум нанесъл на Никифор I, било едно от най-големите в цялата история на Византия. Всички тогавашни хронисти отбелязват, че най-добрите войски и най-прославените византийски пълководци загинали в хитрия капан, заложен от българския владетел. Победата на Крум заслужено се нарежда сред най-значимите победи във военната история на българския народ. Победата във Върбишкия проход дала възможност за пренасене на военните действия в Тракия и завоюването на ключови черноморски крепости.